Айде, Сайона си дойде. Тук ще го свалих от пътната помощ. Щетите за сега. Преден ляв калник, огледало, врата и вътре е ужас. Кората на вратата е уха. Щупена тия неща. Панти, държача на врата, даже и тук е крива и самата долната панти, тя е крива. В колата има вода, мирише ужасно. Всичко е пълно с стъкла. Интериора вулана, малко по-различна форма, отколкото оригинално беше. Тия неща тук са щупени. Радиото е лека нощ. Вратки. Това нещо. Не знам дали е измъкнато, дали е щупено. Книга с Корана. И това нещо трябва да се види какво се прави с него. Тия неща, това е щупено. Тук някакви неща има оставени там. Дали са крадени, дали са негови, нямам представа. Има книжки и тетрадки, в едната от тях е писано нова сделка за деня, купени не знам си колко броя хапчета, като ето въпросните хапчета. Ето още хапчета. Под капака също има малко дреболи, ама няма смисъл да ги показвам. Акумулаторът е сменен, стойката на предния капак е крива. Като цяло дреболи, но и те трябва да се сменят. Вътре багажника, неговите неща. Кръв. Нищо от тия неща не съм пипал без ръкавици. Единственото, което беше е да дигна пола да видя при резервната гума дали има нещо оставено. Това е.